Вашите въпроси. Господин Купчев, заповядайте. И мисля, че съвсем заслужено спечелихме и първото полувреме, нищо, че не вкарахме още първото полувреме, имахме повече положения, стояхме по-добре на терена, бяхме по-агресивният отбор и второто полувреме реализирахме, за мое съжаление, само два гола. Но като цяло мисля, че съвсем заслужено спечелих. Заповядайте. Да. Къде е натрешен? Ние си играхме нашата игра. По-агресивни бяхме, по-близо до противника, по-бързо вървеше топката. Други въпрос, колеги? Да? Очаквате ли толкова лесно да пречутите Славия? За вас може би е лесно, но на терена не беше толкова лесно. Предстои мач с ЦСКА, по-моему стадион ще бъде пълен от Стара Загора. Очаквате ли да спечелите и тази среща? Преди това имаме друг мач. Имаме и друга работа да вършим, ще мислим с него като дойде времето. Как ти се стори към първите момента? Какво ще наблюдаваме? Е, нали не очаквате сега да ви кажа как ми се сториха тук пред всички? Друг въпрос, колеги? Ако нямате, да. Аз казах още след матча с Израел. Ние сме реалисти хора и смятам, че те на този етап са по-добри отбор от нас във всяко едно отношение. Ще опитаме, доколкото е по силите ли, да се представим достойно, каквото и да значи това. Но за пореден път ще кажа, аз, поне за мен, това си е моя оценка, те са по-добри отбор на този етап от нас. Заповядайте, господин Бобов. От страна на? От страна на Георги Петков. О, моля ви се, не ме занимавайте. Знаете за какво възпитание става въпрос тук в България, за съжаление, между самите футболистите, че не искам да ги коментирам или да се конфронтирам с... Кой казахте? С вратаря. Не съм ги чул, но има ли... Нужно ли аз точно да коментирам поведението на той или на ония човек от години? Други въпроси, ако нямате, благодарим ви.